Да, да, аз след това се може да отлетите, не може. Българите, желаем да живеем всичките наседи дружествено. Ние желаем, защото тази земя, която е населена с българи, да се управлява български, т.е. съобразно с нравите, обичаите и характера на българския народ. Нека всяка народност, както и всеки човек, утвърди своята свобода и да се управлява по своята воля. Ние не желаем чуждото, т.е. онова, което не е наше, но не желаем да дадем и другиму своето. Ние желаем за себе си свобода, народна свобода, лична и свобода религиозна. С една дума свобода човеческа. Гледай народната работа повече от всичко друго, повече от себе си да я уважаваш. Не трябва да се дава подкрепа на дефиците. За отечеството работим, Байо. Кажи ти моите и аз твоите кривици, па да се поправим и все заедно да вървим. На драго сърце трябва да обичаме оногова, който ни покаже грешката и нека той е наш приятел. Каквото и да кажем за Левски ще е малко. Не само защото това е идеолога на нашата национална революция, а защото това е човек, който трябва да се препрочита всеки ден и всеки един от заветите му човек да ги пази дълбоко в сърцето си. За съжаление, често говорим и рецитираме тези завети без да разбираме онова, което ни казва. Много често портретите са в нашите кабинети, но не го гледаме в очите и не мерим действията си и приказките си спрямо неговия, както е казал поета, ясен син поглед. За съжаление, често пъти използваме апостола за политическа употреба. Ще го чуете в речи на политици, на партии, хора, които се закичват с неговите завети, но след това не изпълняват. За съжаление, напоследък виждам и опити да се пренаписва историята. И затова колкото тези малки деца и възрожденци, български възрожденци, съвременни знаят делата и фактите, толкова по-добре, защото така няма да пренаписват собствената ни история. Левски е едно ясно доказателство за това, че България в тези години, колкото и условно да звучи това, не получава даром свободата си, това, което някои се опитват да ни внушават. И накрая, когато говорим за Левски, трябва да знаем едно. Левски създаде не само идеите за национално освобождение, а човешките идеи за равенство и права. И точно в днешния ден е много важно да се сетим за тези негови завети и думи, защото в 21 век е жалко, че трябва отново да се борим за човешки права. И ние сме хора и искаме да живеем човешки, да бъдем напълно свободни в земята си, там, където живее българин. България, Тракия и Македония. От каквато и народност да живеят в този наш рай, те ще бъдат равноправни с българина във всичко.
ще имаме едно знаме, на което ще пише «Свята и чиста република».